Правителството отпусна 40 лева великденска добавка за пенсионерите с най-ниски доходи. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН на 28 март. Аз съм Николай Ангелов, ето и част от акцентите от днешния ден. Започва частичен ремонт на улиците в Добрич. Академия за доброволци се проведе в Арбанаси. По 40 лева за Великден ще получат пенсионерите с най-ниски доходи в България. Решението беше взето днес по време на редовното заседание на Министерски съвет. Според разчетите, добавката ще бъде получена от около 1 милион и 200 хиляди пенсионери, които са с доход до линията на бедност. За целта ще бъдат отпуснати 50 милиона лева, а добавките ще бъдат преведени с пенсиите за месец април. Линията на бедност за тази година е 321 лева. Над 56% са пенсионерите, които получават пенсии под този праг. През месец април раздаването на пенсиите ще започне по-рано от обичайната дата, която е 7 април. Причина за това е факта, че датата съвпада с великденските празници, а предния ден, 6 април, е разпети петък, който е неработен. Така пенсионерите, които получават парите си по карта, ще могат да ги изтеглят от банкоматите или банковите клонове още на 5 април в четвъртък. 82-годишна силистренка стана поредната жертва на телефонните измамници в града, след като им хвърли през прозореца 8300 лева. Вчера тя била подлъгана да помогне на полицаи при акция за задържане на измамници. Така, следвайки указанията им, жената хвърлила парите в турбичка. По случая е образувано досъдебно производство. 3-месечни найема като депозит ще заплащат предварително обитателите на общински жилища в Добрич. Това решиха на редовната си сесия съветниците на града. Дискусията по темата продължи повече от час и половина. Промените в наредбата за реда и условията за настаняване под наем в жилища от Общинския фонд на Добрич бяха внесени от кмета Йордан Йорданов. Основният мотив е, че голяма част от обитателите оставят след себе си дългове. В момента тече дело срещу общинската фирма Жилфонд Инвест за 200 000 лева задължения към ВИК от наематели, които не са си плащали водата. Голяма част от съветниците поискаха по-нисък депозит от наем за един месец. Възприемам идеята ви за депозит. И в правна комисия казах, че трябва да има наистина баланс между интересите на двете страни по договора. Според администрацията обаче, мярката за 3-месечен депозит е превантивна и социално допустима. Тази превантивна мярка, мисля, че ще подейства добре на голяма част от наемателите. Не мисля, че тези хора биха желали в един момент в бъдеще да бъдат подложени на действията от един частен съдебен изпълнител. Според друга промяна в наредбата, всички пълнолетни членове на домакинството на наемателя, вписани в заповедта за настаняване, отговарят като солидарни длъжници. Титуляра или наемателя в болшинството от случаите, а именно над 85%, е лице, което със своите доходи не може да обезпечи едно наемно отношение. С това общината наложи втори защитен механизъм срещу зачестилите случаи на неплатени найеми и консумативи на общинските жилища и недобросъвестно отношение към поддържането и опазването им. Трима дрогирани шофьори са били хванати само за ден в Добрич. Един от тях е на 19 години и бил под влияние на амфетамин, канабис и метамфетамин. В колата му криминалистите открили половин грам марихуана. Като допълнение се оказало, че автомобилът, който управлява, е с регистрационни табели, издадени за друга кола. 19-годишният младеж е бил задържан за 24 часа. Също след употреба на канабис и амфетамин са били арестувани 24-годишен мъж от село Лозен и 31-годишна жена от Добрич. За първи път е направена карта с улиците на Добрич, които ще бъдат ремонтирани или частично изкърпени след подмяна на водопроводната мрежа в града. Тя е подготвена като част от проекта за реконструкция и благоустрояване на градската среда. Община Добрич ще кандидатства за директно предоставяне на безвъзмезна финансова помощ на оперативна програма Региони в растеж за пълна реконструкция на 7 улици в най-натоварената им част. В тази връзка за първи път беше представена карта с точни разчети, откъде точно минава прокопаването за водния цикъл и как ще става възстановяването на уличните настилки след това. По всички маркирани улици, без значение какъв е цвета, има воден цикъл. Всички зелени са улиците, по които водният цикъл ще мине,
и ще има възстановяване на асфалтовата настилка само върху площта на изкопа. В червено са обозначени улиците, които ще бъдат обект на настоящия проект, в светло-синьо – рехабилитираните по трансграничен проект. Кафеевия цвят – това са улиците, които от самия воден цикъл ще бъдат възстановявани в цялата си площа. Това тъмно-синото е цялата улица 6 септември, по която работата вече започва. И жълтото са тротуарите. По предложение на общински съветници в настоящия проект улица Димитър Списаревски отпадна за сметка на други две Методи Кусевич и Захари Стоянов. Предстои общината да коригира картата в съответствие с това решение. Гардеробът за нуждаещи се, поставен от доброволци в центъра на Горна Оряховица, е бил откраднат. За инициативата ви разказахме вчера в рубриката ни Добрата новина. Старата мебел беше закупена от младежи и поставена на публично място, за да може който желае да остави в нея ненужни дрехи, които пък бездомни или нуждаещи се да вземат. От полицията вече разследват кражбата. Оказало се, че трима души са дошли с камион и са отнесли гардероба в частен двор. Късно снощи полицаите и младежите са го взели обратно и до дни ще го поставят отново на старото му място. 149 нови патрулни и специализирани автомобили получи днес главна дирекция Гранична полиция. Ключовете за возилата бяха връчени на официална церемония в столицата. Автомобилите са на обща стойност 160 милиона евро. Те са предоставени от Европейската комисия за техника за охрана на границите. 138 автомобила са предоставени на службата по проект доставка на нови патрулни и специализирани автомобили с нормална и повишена проходимост. Те са на обща стойност 11 милиона 50 270 лева с ДДС и са финансирани от фонд Вътрешна сигурност на Европейския съюз. Съгласно договора за безвъзмездна финансова помощ са доставени 100 патрулни автомобила с висока проходимост, 15 автобуса с 17 места, 2 автобуса с по 50 места, 16 специализирани автомобила с повишена проходимост за служебни кучета и 5 специализирани автомобила с нормална проходимост за служебни кучета. С доставените автомобили ще се повиши мобилността на граничните наряди и ще се създадат условия за тяхното самостоятелно използване и бързото им реагиране при необходимост. Ще се повишат възможностите за провеждането на гранично-полицейски операции, участие в съвместни операции с други структури на МВР, както и в такива на международно ниво, включително по линия на Европейска агенция за гранична и брегова охрана. Мотивационна среща, която има за цел да насърчи младите хора да останат в България и да развиват потенциала си у нас, се проведе в Добрич. Инициативата беше под мотото «Аз избрах, оставам в България». В срещата се включиха ученици от Добрич и вече мъже и жени, които са успели да се утвърдят в своята професия. Призивът към младежите беше да правят това, в което вярват, да преследват целите си и да не се отказват от мечтите си. Други ден, образно казвам, ще предпочитете да учите в други градове и държави. Но аз вярвам и продължавам да вярвам, че един ден ще се върнете да живеете тук и ще намерите възможност за реализация. Слави Михов разказа за пътя си от диви ученик на няколко гимназии в Добрич до собственик на аниматорска агенция. Още в 9-10 клас, тогава инцидентно трябваше да отида на един от мен в Германия от езикова гимназия. Там осъзнах колко е важно да учиш езици, защо трябва да знаеш езиците и че до сега за тези 2 години, които аз бях в езикова гимназия, всъщност нищо не бях постигнал и от тогава започнах да се самомотивирам и да захващам колкото мога живота в свои ръце. Трябва да следвате вашите цели, не мечти, а първо цели, да ги постигате и така един ден ще почнете да постигате и вашите мечти. Лана Анцаридзе, ръководител на музикален театър Дея, посъветва младите хора да изберат професия, която ще ги направи щастливи. Защо съм успяла в Добрич? Защото, не знам, защото явно правя това, което ми хареса, което обичам. Аз, откакто съм родена, знаела с какво се занимава, ще се занимава. Сред гостите бе и актьорът Румен Курте. Нали ви е ясно, че има професии, които нямат реализация? Насякъде е трудно, където и да отидете. Ако не се седнете да се получите малко нещата и се изберете вечния по-студентски град, трудничко ще ви бъде.
Целта на инициативата бе мотивиране на младите хора да развиват потенциала си в България чрез житейски примери на успели хора от нашия град. С конкурси за есета, фотографии, семинари и дебати в Шумен ще отбележат месеца на българското европредседателство. Инициативата е съвместна между няколко институции, а целта е младите хора да научат повече за Европейския съюз. Конкурси за есе и снимка, както и лекции са част от проявите, с които Шумен ще отбележи месеца на българското европредседателство. Европредседателството е възможност да повишим гражданското образование на тема изобщо членството ни в Европейския съюз и съм се поставил за тази цел на този семинар да обясним на учениците какво се случва в страната. Гледам много на този семинар като на една подготовка, за да могат учениците, получили вече тези знания, да се включат активно в дискусията, която ще води доцент Проданов в Шуменския университет, където очакваме към учениците да се включат и много студенти. Конкурсът за снимки се търсят сгради, места и екстериори в града, които показват европейското в Шумен. За желаещите да пишат е обявена тема за есе «България в Европа» или «Европеец ли съм». Предвижда се и информационен семинар на тема «Българското председателство на Съвета на Европейския съюз». Той ще се проведе в заседателната зала на местния парламент на 18 април. На 25 април в Шуменския университет ще се проведе дискусия на тема «Пръв сред равни, ние и Европейския съюз». За пръв път в медии понятията Шумен и Европа се появява още през 1858 година и за първи път по българските земи, когато се говори за Европа в медия, се говори за Шумен. Става дума за прословутото стихотворение на Райко Жензифов «Европеизъм в Шумен» от 1858 година, така че за мен е напълно естествено, когато говорим за Шумен, да говорим и за Европа. Крайният срок на конкурсът за есе на тема «България в Европа» или «Европеец ли съм» е 12 април. На 20 април е последният ден, в който може да се пращат снимки за фотоконкурса «Европа в Шумен». Материали за двата трябва да се изпращат на електронната поща web.klombashumen.bg. Академия за доброволци, организирана от Националната комисия за борба с трафика на хора, се проведе в Арбанаси. Основната тема на събитието беше посветена на националната кампания за превенция на трафика на хора с цел трудова експлоатация. Академията за доброволци предоставя възможност на младите хора, подпомагащи основно дейностите по превенция на местните комисии, да придобият познания за доброволчество, трафика на хора и различните му форми, като развият уменията си за работа в екип и обучение на връзници. Трафика на хора означава набирането, транспортирането, прехвърлянето, укриването или приемането на хора чрез заплаха, използване на сила или други форми на принуда, злоупотреба с власт или язвимост с цел в случая принудителен труд. Примерът за този вид експлоатация са почти толкова много, колкото са и в държавите, в което това реално се случва. Имаме нужда от свежи идеи за превенция на трафика на хора. Вашата работа не само ще подпомогне работата на експертите, но и ще помогне на младите хора да осъзнаят рисковете от експлоатация. Особено застрашени да станат жертва на трафик с цел трудова експлоатация са младите хора, категорични бяха експертите в Арбанаси. Тази година обучителите от Българска асоциация по семейно планиране и сексуално здраве поставиха акцент и върху интерактивните методи на обучение, създаването на информационни кампании и работата с медии. Хората не виждат бъдеще тук и много често смятат, че оферти, които им се дават от други държави, биха им предоставили много по-добро бъдеще. Затова се подлъгват много често. Ами също така мисля, че да се разпространят подобни кампании в интернет би било много полезно, защото така ще достигнат по-лесно младите. И в интернет също се крият подобни опасности и трябва малко да филтрираме информацията, която достига до младите. Целта на обучението е доброволците самостоятелно да разработят концепция за информационни материали и кампании, които впоследствие да бъдат използвани в дейностите по превенция на трафика на хора на национално и местно ниво. И в края на емисията поглед към по-важните международни новини от днешния 28 март. Румънският парламент прие резолюция в полза на обединение с Молдова. Междувременно започна процес срещу бандата Османска Германия в Штутгарт, а британец получи доживотна присъда за това, че е планирал атентати в Лондон, а за целта е вербувал десетки деца. Следват подробностите.
Румънският парламент прие резолюция в полза на обединение с Молдова. Документът е бил гласуван по време на тържествена сесия по случай 100 годишнината от обединението на Бесарабия и Румъния. Депутатите приеха за легитимно желанието на молдовците, които подкрепят обединението. Румънският премиер Виорика Дънчила заяви, че подобно действие зависи от волята на гражданите и Румъния иска да бъде заедно с Молдова в Европа. Молдова си остава приоритет за правителството на Румъния и всички знаят това, заяви още премиерът. Бившият румънски премиер оглави митинг в подкрепа на обединението през изминалата седмица. На него се събраха десетки хиляди души. По последни данни от допитването сред молдовците, около 20% от тях подкрепят обединението. Молдовските власти обаче отхвърлят такава възможност и все пак разчитат на подкрепа от Румъния за членство в Европейския съюз. На доживотен затвор беше осъден британец, който е планирал атентати в Лондон и за целта е вербувал десетки деца, които е обучавал в джамия след учебните занятия. 25-годишният Умар Ахмед Хак е имал намерение да нападне 30 обекта в Лондон с оръжие и превозни средства. За тази цел той се опитал да радикализира 55 деца на възраст между 11 и 14 години. В рамките на платена платформа за извънкласни занятия, които се провеждат в джамията в Баркинг, източен Лондон, Хак е принуждавал децата да участват в ролеви игри или да гледат пропагандни материали на групировката Ислямска държава без знанието на родителите им. Според полицията той е възнамерявал да осъществи плана си в следващите няколко години. Неговият съучастник Абу Тахер Мамун е бил осъден на 13 години затвор за опит да набере финансови средства за проекта. Трети обвиняем, Мухамад Абид, е осъден на 4 години и 3 месеца затвор, защото бил запознат с намеренията им, но не ги съобщил на властите. Магистратите в Штутгарт повдигнаха обвинения на 8 от членовете на бандата Османска Германия. Те застанаха пред съда в западния германски град по обвинение в опит за убийство, склоняване към проституция, сводничество, незаконна търговия с оръжие и наркотици и изнудване. Обвиняемите, които официално са регистрирани като боксьорски клуб в провинция Баден-Вюртемберг, са извършили престъпленията между 2015 и 2016 година. Предстои съдът да изслуша десетки свидетели и се очаква процесът да приключи през 2019 година. Така се разделяме. Още новини ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна нощ. Останете с програмата на TVN.